Здравейте отново от стадион Севтополис в Казанлък. Извършена е и първа смяна в отбора на домакините. С номер 8 Николай Стоичков се появява в игра. След малко ще ви кажем и на кой футболист на мястото влиза той. Дадено е началото вече на второто по време на този матч. 1-0 в полза на отбора на Тунджа. Сега отново гостите започват първа атака, която обаче бързо е прекратена. Отсъдено е нарушение в полза на Розова долина. Автор на попадението през първото по време в 6-та минута бе Станимир Димитров, който вкара с много красиво попадение от повече от 50 метра. Виждате отново опитът за пробив на играча на Тунджа Дилян Димитров, който извърши нарушение срещу Атанас Апостолов от състава на домакините. Отбор на Тунджа в този момент изпълни странично хвърляне. Сега топката е изпратена далеч напред към футболиста с номер 9 Николай Вълев. Той обаче се забави, тъй като помисли, че ще му бъде отсъдена засада и не успя да достигне до топката, която излезе в тъч. Играта е подновена, дълъг опит за пас на един от централните защитници на Розова долина. Това бе Николай Цонков. Той обаче не намери Теодор Кьосев, към когото бе отправено това подаване. Цонков отново владява топката в центъра на защитата на домакините. Подава сега към Николай Архипов. Не точно обаче е неговото подаване и отново отбора на Тунджа ще опита да организира своя атака. Топката обаче има отнета и ще последва тъч в полза на отбора от Казанлък. Изпълнено страничното хвърляне. Александър Ангелов обаче губи топката. И тя вече в владение на отбора на Тунджа. Трябва да отбележим, че в всичките контроли, които отбора на Розова долина изигра до този момент, той губеше в резултата, след като съперниците им първи успяваха да отбележат гол. За това обаче след малко, тъй като Григор Георгиев имаше добра възможност да нахлуе в наказателното поле на Тунджа. Топката му обаче бе отнета от Красимира Андонов. И сега условия за атака. Тя обаче е спряна заради засада, която е отсъдена на Николай Вълев. Впечатление прави, както казах, това, че Розова долина губеше във всичките си контроли, които играчите на Ангел Станков играха преди началото на сезона. Така се случи и при победата над Поморие с 2-1. Тогава Теодор Кьосев банана вкара 2 гола за този успех. След това Розова долина победи отбора на футболен клуб Стара Загора с 3-1. Там отново отбора на домакините губеше в резултата. След това завърши и при равен резултат 2-2 с Ботев Гълъбово. Тогава Теодор Кьосев и Владислав Калайджиев вкараха попаденията за отбора на Розова долина. И така че феновете на Розова долина не трябва да губят вяра в своят отбор. Поне това показват последните резултати на отбора. Наистина цяло второ полувреме предстои пред двата отбора и резултатът може както да се запази, така и да бъде променен в всички посоки. Опита сега за хубаво подаване към резервата Николай Стоичков. Той обаче не успя да достигне до топката и тя му бе отнете. Сега капитана на Тунджа, Станимир Димитров, много добре се измъкна от защитата на Розова долина. Подаването му обаче не бе точно и в крайна сметка е отсъдено нарушение, за което футболиста с номер 10 от отбора на домакините Атанас Апостолов получава и първият жълт картон. А в отбора на гостите си извърша и първа смяна. В игра с номер 87 влиза Йордан Николов, който ще се появи на мястото на Станимир Димитров, капитана на отбор, който даде своята лента на играча с номер 9 Николай
Николай Вълев. Доста се бави тази смяна, за което и феновете тук на стадион Севтополис недоволстват. Наистина и Станимир Димитров се забави с своето излизане от игра. Рискува да получи той жълт картон, но съдията все пак не прибегна до това да покаже официално предупреждение на капитана и голмайстор за гостите в тази среща. Играта е подновена и топката е в вратаря на Розова долина, Златко Костадинов, който сега търси своя съотборник. Няма такъв за късо подаване и заритва топката напред, където няма кой обаче да се пребори за тези високи топки. Сега отново искри между играчите с номер 7 на Александър Георгиев и футболиста с номер 10 от състава на Тунджа. Виждате, доста остро тръгнаха и двамата футболисти с бутоните напред към топката. Наистина трябва да бъдат избягвани такива остри влизания, които могат да навредят на здравето и на двамата играчи, така че трябва да се успокои играта. Доста накъсано започва и това второ по време. Показан е жълт картон за футболиста на гостите Динко Дърменджиев за това остро влизане, а и по-скоро заради реакцията му след това. Имаше лека размяна на реплики между него и Александър Георгиев от състава на Розова долина. Сега отбора на Тунджа организира нова атака. Тя за пореден път е спиряна заради засада. Свободни удар е бързо изпълнен. Много грубо влизане сега. Много грубо влизане на играча с номер 7 е това Дилян Димитров, който получава веднага жълт картон. Нарушението е срещу играча с номер 9, Григор Георгиев. Все пак бързо се изправи Георгиев. Виждате и на повторението, доста грубо влизане. На скорост бе тръгнал Георгиев към наказателното поле на отбора на Тунджа. Но атаката му бе спряна. Ще последва центриране на Александър Георгиев. Виждате опит за заучено изпълнение към Григор Георгиев. Топката обаче е изчистена от защитник на Тунджа и не се стигна до по-сериозна опасност за състава на домакините. 53-та минута вече от началото на този двубой. 1-0 в полза на Тунджа с гола на Станимир Димитров в 6-та минута. Отново, както и в първото по време, отбора на Розова долина започва по-активно този матч, но така и не успява да стигне до така наречените 100% голови положения до този момент. А трябва да отличим и двете такива за отбора на Тунджа, когато и при един удар на Николай Дичев топката срещна и градата. Сега условие за добра атака. Нарушение е отсъдено и ще бъде показан най-вероятно нов жълт картон за защитник на Тунджа. Доста се накъса играта, което не е хубаво и за футбол в тази среща, и за зрителите, които започнаха да се изнервят. Нарушението за пореден път е срещу Григор Георгиев, един от най-активните в отбора на Тунджа. Виждате и нарушението, което бе извършено от футболиста с номер 6, Румен Стоянов. Доста остро влезе той в краката на Георгиев. И сега Александър Георгиев ще има възможност от много добра позиция да стреля към вратата на Даниел Желев. От около 22-3 метра ще бъде изпълнен този пряк свободен удар. Петима футболисти са в стената от отбора на Тунджа. Виждам, че там има и един от отбора на Розова долина, който най-вероятно ще пречи на играчите на Тунджа, които са в стената. Ето го изпълнението. Много лош удар на Александър Георгиев, който предизвика и ироничните възгласи на феновете тук на стадиона Севтополис. Наистина доста лошо изпълнение. Не успя да оцели добре топката Георгиев.
сега условия за контратака. Георги Христов центрира доста добре. Вратаря на Розова долина Сладко Костадинов не се намеси добре. След това обаче ударът на Делян Димитров не бе точен и излезе доста над вратата. И ще последва аут в полза на Розова долина. Наистина поредна лоша изява на вратаря на Розова долина Златко Костадинов. Не успя той да улови това балонно центриране, което не бе трудно за хващане. Все пак не се стигна за радост на феновете тук и на футболистите на домакините до нещо по-опасно. Нова атака. А сега Григор Георгиев опитва се да намери Александър. Много добра възможност сега с топката Николай Вълев. И това е втори гол в полза на Тунджа. 2 на 0 за гостите. Много добра комбинация между нападателите на Тунджа. Размениха си двойни подаване. Николай Вълев Гонзо и играча с номера 7 от състава на Тунджа. Това бе Делян Димитров. Крайна сметка топката стигна до играча, който е с прякор Гонзо и той вкара за 2 на 0, с което направи доста сериозна предината на отбора на гостите. Виждате сега тук Димитров, който пусна много добре към малкото наказателно поле. Топката, където играча с номер 87, Йордан Николов, добре върна назад към Вълев и той с безпощаден изстрел с левия крак в далечния ъгъл не остави никакви шансове на Златко Костадинов и направи резултата 2 на 0 в полза на отбора на Тунджа в тази 57-ма минута. Можем да отбележим това попадение. Наистина много сериозна става задачата пред отбора на Розова долина. Два гола вече е в техният пасив. И около половин час, малко повече от половин час, за да върнат тези два гола и да се надяват поне на частичен обрат в тази среща. Виждаме, че въпреки това, че Розова долина организира повече атаки и владее повече топката, отбора на Тунджа е далеч по-ефективният отбор и с няколко положения успя да вкара два гола, с което да се осигури доста по-комфортен аванс половин час преди края на тази среща. Сега ще бъде изпълнено нарушение от страна на Красимир Андонов точно на централната линия до подясното крило. Това е изпълнение на свободния удар. Топката добре изпратена към Николай Вълев. Той добре се освободи от защитата на домакините. Шпагатата на Николай Архипов обаче бе доста добър и топката е изчистена в корнер. Поредна добра възможност за отбора на Тунджа да стигне до трето попадение, с което тотално да отчая домакините от Розова долина. Всеки момент ще бъде центрирана и топката. Ето и подаването. Доста добро центриране. Много хубав удар на футболист на Тунджа с задна ножица. Той се опита да реализира гол. Топката обаче изчистена от гол линията. Пореден опит за задна ножица. Този път опитът на Румен Стоянов бе далеч по-неуспешен. А преди малко този акробатичен удар бе дел на футболиста с номера 14 от отбора на Тунджа, Николай Дичев, който през първото по време оцели града. А сега и с наистина много красиво акробатично изпълнение. Той се опита да вкара и бе много близо до това, но само късметът и доброто пласиране на защитник на Розова долина му попречи да вкара и трето попадение за отбора на Тунджа. Ще бъде извършена и смяна в отбора на домакините. С номер 14 ще се появи Кристиан Петров, който влиза на мястото на отбора на футболиста с номер 93. Това е Александър Ангелов. Помори се Ангелов. Доста по-активен бе той през първото по време. Видяхте преди малко, уважаеми зрители, положението, при което можеше да се стигне до
трети гол в полза на отбора на Тунджа. Топката обаче бе изчистена от гол линията след акробатичния удар на Николай Дичев. Върнато е изпълнението на този тъч с няколко метра назад. Трябва да се върне назад Николай Архипов. В крайна сметка тъчът е в полза на Тунджа. Явно имаше някакво неразбирателство за това в коя полза е това странично хвърляне. Сега Теодор Кьосев опитва се да разтегли играта на дясно. Там обаче отсъдено нарушение срещу влезлия току-що Кристиан Петров. Георгиев добре се опитва да намери играча с номер 9 Григор Георгиев. Не се получи тази комбинация с Кьосев и топката отново излиза в аут, което може да поуспокои малко отбора на Тунджа. След краткият натиск, който упражниха домакините, ще имат възможност играчите в лицето най-вече на Даниел Желев да позабави играта и да се наредят играчите на гостите. Нова опасност в полза на Розова долина и отново поредно грубо нарушение, за което играча на Тунджа ще получи и жълт картон. Това е, ако не се лъжа, играчи с номер 32, Александър Андонов. Виждате и в този момент повторението. Доста остро влизане срещу Николай Стоичков, резервата в този матч. Александър Андонов получи заслужен жълт картон в тази ситуация. А ще бъде извършена и поредна смяна в отбора на Тунджа този път. Играчи с номер 94, Симеон Григоров, ще се появи в игра. Предстои да разберем и на кой футболист ще влезе той. Обяснимо е това забавяне на играта. Все пак опитват се футболистите на Тунджа колкото се може да накъсат играта. Е, номер 11 излиза от състава на Тунджа. Това е Георги Христов. Не е лош матч за Георги Христов. В най-интересните положения именно той бе замесен. Доста добре се опитваше той да комбинира с своите съотборници в атака. Трябва да отбележим и този факт. Сега нова добра възможност за отбор на Розова долина. Хубав удар, града и гол. Това е попадение на Атанас Апостолов, играча с номер 10, който с много хубав плътен удар успя да преодолее Даниел Желев и да върне отбора на Розова долина в матча. Наистина много важно попадение за отбора на Розова долина. В тази 63-та минута пада този гол на Атанас Апостолов. Виждате в този момент напредна добре Апостолов и с хубав удар от границата на наказателното поле по диагонал. Плътен хубав удар, който първо се отби в градата на Даниела Желев. След това влезе и в мрежата, за да бъде оформен резултатът на 2-1. Много важно попадение за отбора на Розова долина, с което тимът се връща в матча. Ще им бъде доста трудно на отбора на Тунджа да задържат тази преднина. Виждаме домакините с доста подем в своята игра. Не се стъписаха и в вторият гол. Сега ново центриране. Възможност за нова опасност пред вратата на Тунджа. Центрирането бе на Димитър Вакавлев. То обаче бе изчистено от защитата на Тунджа. Нова атака. Тя е подхваната от Николай Архипов. Подава той към Александър Георгиев. Опитва се той сега с пореден удар от доста далечно разстояние. Към 30-40 метра бе това изпълнение, подобно на своите съперници. И Александър Георгиев се опита да шутира от много далечна дистанция. Видяхме такъв гол в 6-та минута. Дело на Станимир Димитров, който откри резултата
Тогава с гол зад центъра от повече от 50 метра. Интригата в този матч е жива повече от всякога. Наистина много красиво попадение. Наистина трябва да отбележим това. Доста хубави голове видяхме от началото на този матч. Три попадения, които дойдоха след много красиви индивидуални или пък отборни изяви. Сега поредна атака. Отляво е Григор Георгиев. Ето го и центрирането. Добро центриране на Георгиев. Сега Кьосев там комбинира с резервата Николай Стоичков. Той обаче шутира над вратата. Стана матч. След това попадение на отбора на Розова долина, наистина можем да кажем, че става матч с своята интрига. През това второ по време доста на по-високи обороти се развива играта. Има и повече положения, така че трябва да отбележим доста по-добрата игра и на двата отбора. Розова долина натиска, отбора на Тунджа се опитва да отвърне на този натиск с дълги подавания, за разлика от първото по време. Не виждаме тези къси подавания на малко разстояние, които водеха до тези доста добри положения, но отбора на Розова долина е този, който владее инициативата в тези последни минути на матча. Извършено е нарушение там на футболист на Розова долина. И това е още една възможност за отбора на Тунджа да забавят играта. Все пак опитват се да се успокоят след този шок, след гола. Трябва да отличим и това, че Розова долина не се подаде на стреса след гола на футболистите на Тунджа. И Николай Вълев сега много добро отиграване на Георги Георгиев. Извършено е нарушение срещу Григор Георгиев. Добре, сега Кьосев се устремява отляво. Центрирането му обаче е неточно и топката все пак стига до играч на Розова долина, който комбинира. Топката стига до Александър Георгиев. Ето го и центрирането. Опита за удар бе на Кристиан Петров. Резервата в този матч. Не успя той добре обаче да намери топката с глава. И в крайна сметка играта е спирана за нарушение срещу Йордан Николов. Точно пред наказателното поле на Тунджа. Остава да лежи Йордан Николов, но мисля, че няма да има проблем да продължи матча. Да, изправя се на крака. Играта ще бъде подновена от вратаря Даниел Желев. По-трудно ще бъде на Тунджа да задържат този гол пасив, който имат в този момент, заради подема, който имат домакините от Казанлък в този матч, подкрепени от своите фенове, които вече са около 300 на стадиона Севтополис в този матч. Наистина сериозна подкрепа имат те. Центъра в момента. Кьосев там обаче добре се бори и подаде към своя съотборник, който се опита да намери резервата Николай Стоичков. Ето го и центрирането към Григор Георгиев. Бето не стигна все пак до нападателя на Розова долина. От това центриране. Сега играта е спряна, защото футболист на Тунджа лежи на тревата. Това е Спас Дончев. Футболистът с номера 16. Защитника на гостите, който получи удар и остава на тревата. Главният рефер Стефан Павлов отиде да види какво е състоянието му. Все пак мисля, че няма да има проблем с това Дончев да продължи игра. Играта е подновена. Топката джентълменски е върната от Николай Вълев в владение на отбора на Розова долина. Thank you.
второстепенна атака за отбора на Розова долина. Отново ще бъде изпълнена тъч. Не, всъщност той е бил за отбора на Тунджа. Не бързат с изпълнението на тези статични положения гостите. Това е обяснимо с оглед на това, че преднината им е минимална, а и в момента отбора на Розова долина е в подем. 70-та минута изтича в този момент на двобоя. 2 на 1 в полза на Тунджа Ямбол с попаденията на Станимир Димитров и Никола Вълев за гостите и Атанас Апостолов за домакините от Казанлък, който върна един гол. Продължават отбора на Розова долина да организират постепенно своите атаки. Нямат и свободни пространства. Доста добре се е групирал отбора на Тунджа. И така не дава шансове за пробиви на отбора на домакините. Сега все пак ще се опитат домакините да влязат по-надълбоко в половината. Центриране много добро. Отлича възможност пред Григор Георгиев, който бе оставен сам. Необяснимо защо от защитата на Тунджа. Централните защитници Румен Стоянов и Спас Дончев тотално забравиха за Григор Георгиев, който сам, само на няколко метра, на 3 или 4 метра, мисля, че това бе от вратата на отбора на Тунджа, бе оставен сам. Виждате, наистина много доброто центриране. Тук обаче има съмнение за засада. Наистина Георгиев бе зад защитата на Тунджа и трябваше да бъде отсъдена засада. В крайна сметка обаче такава нямаше, но и гол нямаше. Ударът на Георгиев бе неточен. Много добро подаване сега към Никола Стоичков. Той обаче не успя да стигне до топката. И Даниел Желев лови. Много груба грешка обаче сега на Желев. Малко комична ситуация се получи и е вдигната в крайна сметка засада. И тук виждам, че Даниел Желев лежи на тревата. Мисля, че се самоконтузи в тази ситуация, защото нямаше футболист на Розова долина около него. Доста лошо стъпи в тази ситуация. Опита се бързо да се върне назад и да догони топката, която в крайна сметка сбърка и тя трябваше да бъде спряна преди да бъде достигната от Григор Георгиев и Николай Стоичков, които можеха да вкарат нов гол. Виждам, че и резервният вратар на отбора на Тунджа, Кристиан Георгиев, отива да загрява. Наистина все още не се знае какво е положението на Даниел Желев. Виждате и вие на повторението, опита за изчистване не се получи и тук. Много неприятна контузия. Желев смени рязко посоката, но все пак той се изправи на крака и няма да има проблема да той да получи възможност да продължи тази среща. Неприятни контузии се получават точно в такива ситуации, когато се изгуби баланса върху тялото и рязко се смени посоката. За радост не се стигна до по-сериозна контузия и Желев ще доиграе тази среща. Отбора на Розова долина продължава с опитите си да стигне до по-опасно положение, с което да вкара и втори гол, с което да изравни резултата. Напомням ви, 2 на 1 е резултата в полза на Тунджа. Вече 74 минути се играят на стадиона Севтополис в Казанлък. Отново е отсъдено нарушение в полза на домакините. Този път то е извършено срещу Атанас Апостолов, който остава да лежи на тревата. Малко след централния кръг на терена е извършен фаулът. Ще имат възможност домакините да центрират топката в наказателното поле и там вече да се търси по-добро продължение на атаката в лицето на Теодор Кьосев, Владислав Калайджиев и разбира се Николай Стоичков. Реших обаче футболистите да продължат надясно по фланга. Там топката е избита и ще последва тъч. Изпълнен е той.
Но топката е в Александра Георгиев. Добре, той коригира. Ето го и центрирането. Топката е изчистена от защитниците на Тунджа. Сега Николай Архипов комбинира. Той с Александър Георгиев. Не е добра изява обаче на Георгиев. Не успя той да оцели топката, както между другото му се случва на няколко пъти в този матч. Е, ново центриране, този път е насочено към Григор Георгиев. Овладява Георгиев. Опитва се да навлиза в наказателно край. Извършила нарушение в атака срещу футболист на отбора на Тунджа. И ще има свободен удар в наказателното поле на отбора на гостите. Виждате отново на повторение опитът за добър пробив на Григор Георгиев да навлезе в наказателното поле, но не се получи. Той извърши в крайна сметка решение. Подновена е вече играта и отново домакините от Розова долина владеят топката и се опитват да предприемат нова атака. Сега Николай Стоичков се опитва да навлезе по дясното крило към вратата на гостите. Печели само тъч обаче. Бързо изпълнен той. Сега ще се опита него съотборник да центрира. Неточно обаче центрирането му и Румен Стоянов овладява топката, след което изрита силно напред кълбото. И отбора на Тунджа губи сега. Недобра изява на Кьосев. Топката обаче все пак остава в владение на отбора на домакините. Не успя Димитър Вакавлиев да организира нещо по-сериозно пред вратата на Тунджа и топката излезе в тъча. Ще последва нова смяна в отбора на домакините. С номер 18 на терена се появява Иван Николов, който ще замени Атанас Апостолов, който отбеляза до този момент единствения гол в полза на отбор на Розова долина. Изпратен е с аплодисменти Апостолов от феновете на Розова долина тук на стадиона. В този момент се играят и няколко срещи от А-група в българският футбол. Изключително интересни резултати се получават до момента. Локомотив София води на Славия с 1-0, а пък Марек води като гост на отбора на Черноморе с 1-0, доста изненадващ резултат. А Ботев, Пловдив и Литекс играят при 3-3. Наистина доста любопитен резултат се получава на стадиона в квартал Коматево между Ботев и Литекс. Ние се пренасим отново тук на терена на стадиона в Севтополис. Нови и условия за атака. Григор Георгиев там комбинира с свой съотборник. Това бе Иван Николов, току-що влезе в игра. Ударът му бе обаче блокиран от защитник на Тунджа. Вакавлиев сега комбинира с свой съотборник под ясното крило. Не успява там обаче Кьосев да стигне до топката точно пред наказателното поле на Тунджа и да се стигне до нещо по-сериозно. Топката е изчистена и отново Розова долина ще имат възможност за това да организират нова атака. Истинско опълчение заформят гостите от Тунджа пред своята врата. Редко успяват да организирате атаки. В повечето случаи те чистат топката нескопосано напред, колкото се може по-далече да бъде тя от тяхната врата. В този момент ще бъде извършена и нова смяна с номер 4 Антон Петров ще се появи в игра, а излиза с номер 9 Николай Вълев от отбора на Тунджа. А виждам, че в половината на гостите и футболистът с
номер 7, мисля, че Дилян Димитров бе получил схващане и остана за няколко секунди да лежи на терена. Все пак няма да има проблем с него. Всеки момент ще бъде извършена и тази смяна. Антон Петров се появява на мястото на Николай Вълев. Изпълнено е тъчът от страна на Николай Архипов в полза на Розова долина. Топката обаче е изчистена в корнер. Остави Григор Георгиев да излезе в ъгъл удар и поредна добра възможност за отбора на домакините да стигнат до нещо по-сериозно пред вратата на Даниел Желев. Късо изпълнение. Кьосев сега ще се опита да центрира. Блокирано е подаването от Дилян Димитров. Впоследствие е извършено и нарушение от страна на играча с номер 18 от отбора на Розова долина. Това е Иван Николов. Топката е в половината на Тунджа и футболистите на гостите се опитват да изнесат кълбото напред. Симеон Григоров се най-с изнасянето. В крайна сметка топката е изчистена в тъч. Прави впечатление, че отбора на Тунджа дойде с група от 15 човека, само 15 човека. 4 резерви имаше записани в тимовият лист от отбора на Тунджа. Наистина отборът бе сформиран буквално преди няколко дни. Старшият треньор Росен Петров пое длъжността на треньор в отбора само преди около седмица и в последния момент успя да организира тим, който да започне подготовка и в крайна сметка да стартира участието си в Югоизточната В група. Поредно нарушение бе извършено в половината на Розова долина и домакините започват нова атака. Борислав Нейчев е с топката, подаде към Николай Архипов. Търси той свой съотборник Александър Георгиев. Неточно е подаването на Георгиев към Николай Стоичков. И ще последва подаване от страна на вратаря Даниел Желев към своите защитници най-вероятно. Не е изритана е топката напред. Казах ви вече, отбора на Тунджа опитва по всякакъв начин да забавя темпото на играта, което разбира се е нормално с оглед на това, че те водят само с един гол в резултата. Сега Стоичков е под ясното крило с топката. Опитва се добре да задържа. Срещу него е Симеон Григоров. Върната е обаче топката към Николай Цонков. Той разтегля добре към Николай Архипов. Изчистена е топката в тъч на поза на Розова долина. Архипов добре се опитва да намери Григор Георгиев. Георгиев там е един на един с Красимир Андонов. Дълго се поведа обаче Георгиев топката и тя излезе в аут. Нервен изглежда и на тъч линията старши треньора на гостите Росен Петров. На няколко пъти видяхме той да реагира доста остро срещу своите играчи и техните действия. Наистина не бе доволен от това как владеят на няколко пъти и топката и как организират своите атаки. Доста по-пасивни са нападателите на Тунджа. Някои от тях вече напуснаха терена, като Николай Вълев, автора на втория гол в този матч. Сега Розова долина започва нова атака. Доста трудно е обаче на Александър Георгиев там срещу Антон Петров. Резервата, който е с свежи сили и доста по-твърдо влезе в това разиграване. Няма нарушение там срещу играча на Розова долина. И Тунджа започват бърза контратака, която може да е една от малкото такива в последните минути. Много добро обаче влизане на капитана Борислав Нейчев. Хубав опит за подаване сега към Кристиян Петров. Той се бори там с Спас Дончев и в крайна сметка печели корнер, която е поредна възможност за отбора на Розова долина да направи нещо по-сериозно в атака и да стигне до така чакани от всички фенове и футболисти тук втори гол, с който поне да бъде частично обърната резултата.
борба за високата топка. Хьосиф сега на около 30 метра от вратата на Тунджа. Добре разтегля надясно топката. Хубаво центриране, което излиза отново в корнер. Блокирано бе то от защитник на Тунджа и ще последва поредно изпълнение на Агофудър отново от дясно по нападението на Розова долина. Александър Георгиев ще го изпълни. А почти целият отбор на Розова долина вече е в наказателното поле на отбора на Тунджа с изключение на двама футболисти, които са на централния кръг и се опитват да опазят Йордан Николов, който е единствен от Тунджа. Се е включил по-напред и изчаква избита топка. Отново ще последва най-вероятно опит за центриране. Александър Георгиев обаче не успя да преодолее там защитник на Тунджа и ще последва трети корнер за отбора на Розова долина. Засили се натискът за отбора на Розите, но до този момент той не води до нищо по-сериозно. Ето го и центрирането. Добре там отклонена топката към далечната града. И сега Борислав Нейчев ще опита да преодолее свой опонент. Това бе Дилян Димитров, който извърши нарушение. Бързат и двамата футболисти, които бяха около топката от отбора на Розова долина. Центрирането ще бъде изпълнено от Теодор Кьосев. Забави се малко това изпълнение на този свободен удар. Ето го и сигнал за центрирането. Ето Кьосев, добро центриране, но нямаше кой по-висок футболист да засече тази топка. Наистина липсват играчите тип Таран в състава на Розова долина, които да се борят за тези високи топки и да бъдат истинска заплаха при центрирането. За отбора на Тунджа вече се играе 87-ми минута на този матч. Тунджа води с 2-1 на Розова долина. Малко време остава на отбора на домакините да предприемат нещо по-сериозно. Все пак имат 3 минути и със сигурност ще последва и някакво продължение от четвърти съдя, за да последва нещо по-сериозно пред вратата на Тунджа. Разбира се, гостите от Ямбол също имат своите амбиции да стигнат и до трети гост, с което тотално да убият интригата в матча и да си осигурят първи три точки на този старт в югоизточната В група. Постепенна атака. Топката обаче е загубена от отбора на Розова долина. Сега много хубаво подаване и Йордан Николов стига до топката, навлиза в наказателното поле и много добър шпагат на капитана Борислав Нейчев. Имат там претенции за дуспа от ръководството и най-вече треньора на Тунджа в Росен Петров. Продължава нападателя на Тунджа да се превива в наказателното поле. Ще видим и след малко повторение на тази ситуация. Наистина доста спорна бе тя. Ето сега виждаме на повторението. Наистина доста спорна ситуация. Йордан Николов навлезе изключително остро в наказателното поле и бе съборен от защитник на отбора на Розова долина. Съдята бе доста далеч от тази ситуация, което на мен ми направи впечатление и не знам доколко той успя да види какво точно се случи. В момента двама футболисти по един от двата отбора лежи на тревата. Виждаме сега и от другата камера какво се случи в тази ситуация. И мисля, че все пак защитник на домакините игра първо с топката, преди да срещне кръка на Йордан Николов. Виждаме обаче и защитник на отбора на Розова долина да изпитва доста сериозна болка. Явно най-вероятно това е Борислав Нейчев, който взе участие в това единоборство. Не е добра ситуацията с Нейчев. Държи се той за десния крак. Областта под коляното, доста болезнена е тази част на
крака, сериозна болка изпитва той. Няма повече смени в отбора. Не, това е Николай Цонков, който е получил удар. И сега излезе в извън пределите на терена. Нямат повече смени играчите на Розова долина и трябва да се оправят с наличните футболисти, така че дано наистина няма проблем с Николай Цонков и той да може да продължи. В противен случай отборът му ще остане с човек по-малко на терена. Подновена играта, а продължението на тази среща ще бъде 4 минути. Сега не е добра изява на Александър Георгиев, който се опитва с самостоятелен рейд да нахуе в наказателното поле. Топката му обаче му бе избита. И в крайна сметка тя стигна до Даниел Желев. 4 минути продължение и последни няколко минутки, в които домакините да стигнат поне до изравняване. Последни надежди и на феновете тук да видят своят отбор да не загуби тази среща. Все пак за никой тим и фен не е приятно да загуби домакинския си матч на старта на сезона. Вакавлиев там се бори за високата топка, извършва нарушение срещу играча с номер 10 от състава на Тунджа. Това е Динко Дерменджиев. Превива се Динко Дерменджиев, изпитва сериозна болка в главата, явно ударен в областта на тила. Виждаме какво се случи в тази ситуация. Мисля, че доста леко падна Дерменджиев в това единоборство, но все пак може би е имало някакво по-твърдо съприкосновение. Опит за дълъг пас към Йордан Николов. Той е близо до флагчето на ъгловият удар, подясно на нападението на Тунджа. Комедира с Дерменджиев. Той връща топката малко назад към Александър Андонов. Загуби обаче от Александър Георгиев. И в крайна сметка Андонов извърши нарушение срещу своят съименник от отбора на Розова долина. Бързо изпълнено това нарушение. Нямат за къде да губят време играчите на Розова долина. След това обаче комбинацията им не се получи и топката излезе в аут. Пореден шанс за Тунджа да успокоят играта и да спечелят още няколко ценни секунди преди крайният на съдийски сигнал на тази среща на главния съдия Стефан Павлов. Окуражавани са домакините от своите фенове. Добре играха в тази среща, същото важи и за отбора на Тунджа. Но все пак шанса ги лиши от това да стигне до нещо повече до този момент от резултат 1-2. Опита пореден за прехвърляне на вратаря на Розова долина или по-скоро изчистване, но все пак то бе в очертанията на вратата. Александър Георгиев с хубав опит за подаване. Добър поглед има този футболист към играта, но не се получи това дълго подаване към Григор Георгиев. Опит за удар сега. Кьосеф е с топката в наказателното поле. Стоичков опита се да достигне тази отбита топка, след като ударът на Кьосеф не се получи. Върна и назад. Много неточен удар на футболист на отбора на Тунджа. Не успя той да насочи добре топката и тя мина доста над вратата на Даниел Желев. Виждам, че вече част от публиката тук на стадиона Севтополис започва да напуска своите места. Явно изгубила надежда, че техният тим може да стигне до нещо повече от тази почетна загуба, която се оформя в момента. Това е последният съдийски сигнал. Тунджа Ямбол стартира с победа участието си в Югоизточната В група, след като победи отбора на Розова долина с 2-1 като гост. Станимир Димитров откри още в 6-та минута с гол от 50 метра. Много красиво попадение. След това през второто по време Николай Вълев вкара за 2-0.
А Атанас Апостолов отбеляза почетното попадение за отбора на Розова долина и по този начин оформи крайният резултат, с който отбора на Тунджа победи с 2-0.